tel qu'on bêche, tel acuiesc că te lucește și un răduc, istina. Istina oște și un răduc, că cuneam cu oi de nezărie. Нашим кутарака в чизме. Къде ми е шпала? Къде ми е шпалата? Къде ми е шпалата? Няма ми шпага. А? Аз съм потървен днес, извинявай. Защото, нали, това... Чизмите ги остави в Финландия. За какво са ми чизми в България? Ми не ми трябва. Той шпага не трябва вече. Трябва автомат Калашников. Трябва да се събудат в водите най-после. Но те с кого можеш да ги събудиш? С ръченица? Така да... Трепани, да трепани. Пластмасова шпага. Bye.